Уважаеми зрители, още в първото предаване Евродиков аз обявих, че наистина обичам и искам да каня хора, които ще хвалят Тодор Живков. Тодор Живков, грешката е вярна. Тук моят гост ми се подхилква. Които искат, които ще хвалят бодигарда на Тодор Живков, Бойко Борисов, защото дали обичам, когато хора има различно мнение от мен, обичам очи в очи да спорим, да се караме, ако трябва. Аз нямам никакви притеснения и в този спор да се раждат по възможност някакви истини. Когато казах, че хора като, примерно, Антон Тодоров или Тома Биков са добре дошли винаги, когато поискат, сигурно е прозвучало като така някаква шегичка, но факта си е факт. Сега мой гост е Недялко Недялков и то повода е така едни съдебни саги около Бойко Борисов. Той съди Корнелия Нинова, тя го съди. Знаем историята с... Той се опита да осъди... Волен Сидоров, оказа, че трябва да плати 35 000 лева. Да, разбрали се, да не ги плаща. И въобще, темата е супер интересна. На всичкото отгоре се оказа, че поне до днес, казвам днес, 24 май, правим запис с Недялко, защото утре го няма, не е в София. Това е най-четената вина, материала на Недялко за Бойко Борисов. Над 350 хиляди го били прочели. Но като въведение към разговора, вижте две кратки парченца видеа за моята голяма медийна слабост, Антон Тодоров. Ето го. Ето каква среща. Какъв късмет. Господин Тодоров, Джеймс Бонд. Господин Тодоров. Не, чакай, секунда само. Защо бе? Искам нещо сериозно да те питам. Ето, подхилва се като една мъжка Джоконда. Защото това е човека, който пръв написа, че Иванчева е арестувана или ще бъде арестувана с голям подкуп. Искам да го питам и още веднъж да му кажа, че винаги ми се ще, винаги е добре дошъл в предаването, само че той пък мисли, че нещо ще го базика и така, както виждате, не желая да говори. Само че той с мен не желая да говори, обаче гостува в други телевизии. Вижте сега как гостува в канал 3, в предаването Офанзива и по-важното е какво каза. На 1 май БСП ще проведе традиционното си шествие като протест срещу корупцията и бедността. Тъй като аз съм ви обявил и като острието на ГЕРБ, не се ли притеснявате малко, че точно тези две теми са в полза на БСП и против ГЕРБ? Не. Да говорим за корупция, за това, че хората с увреждане не бяха допуснати. Продължават да искат оставката на заместник-председателя Емил Христов. Правят скандали от въздух, от нищото, което виждаме, че не им носи никаква подкрепа. Те са се замръзнали в чисто електорален план. Последното изследване на екзакта им дава 20%. Бием ги с 4-5%, а пък на евроизбори с 7% дава последното изследване на Alpha Research. Тоест, мнозинството българи са такива, които изповядват здрав смисъл. Дали БСП може да говори за корупция? Не, нямат никакво право. Първо, в ръководството на БСП са хора, които ако им се направи от подобна антикорупционна структура и прокуратура проследяване и на капитали, и на забогатяване, голяма част от тях ще светнат не като коледни елхи, а като бенгалски огън. Това първо. Второ, начало на партията имат един човек, който им вреди много, колчем си отвори устата за корупция. Корнелия Нинова беше уволнена заради съмнения за корупция. И тогава, 2007 година, аз разполагам и с официалното пресъобщение, нейният лидер и тогавашен премиер каза, че махаме тези хора, за да можем да покажем на Европейския съюз, с който току-що бяхме влезли, а в НАТО 4 години, 3 преди това, че тук се борим с корупцията и той заслужи от Буш тогава определението мистер Клин. Сега дали Станишев е мистер Клин е спорен въпрос. Но ако се върнем още по-назад, ще видим, че Корнелия Нинова участва в една от най-знаковите и примитивни от гледна точка на морала приватизации на Техноимпекс. Тя, докато не отговори на този казус как приватизира Техноимпекс и признава ли, че това е брутална сделка, нямаше нищо общо с морала, с правилата. Само един факт.
Луш е платила 70 000 долара, получава кеш по касите 1 милиони 800. За такава сделка всеки е петимен. Но не всеки може да се включи, защото го спират две неща. Първо, моралния. Аз такава сделка не мога да участвам, защото морала не ми го позволява. И второ, и аз, и вие, и оператора, и други, не сме били близо до оная власт, която разпределяше порциите с едесарската власт. А тя сега начело на БСП. Скандал над скандалите. Морала ми не го позволява, казва класика господин Тодоров. Е, аз разбира се, щях да реагирам по доста по-различен начин от водещи едно симпатично и кадърно момче, според мен, но Недялкота, казвам всичко това, защото, за разлика от много други, аз обичам и искам да чувам мнение различно от моето, да спорим и да се караме и така нататък. Ти добре знаеш, че моето отношение към теб е меко казано противоречиво. Доказвал съм го, карали сме се още от през годините и в Нова, в BIT те канех в едно от първите предавания там. Така че, но така или иначе, това, което правиш, то е доказано, пазара го доказва, че разбираш от пазара. Както аз ти казах, че може би си единственият милионер станал от журналистика. Продавайки си за няколко милиона дела ти в уикенд. Това за дела ми в уикенд не, че е класика наистина. А, така. Да. Сега, преди да говорим за темата за съда, ти обичаш да реагираш на секундата на някои неща. Стана ясно, че Бойко Борисов е подарил картина или ще подари картина днес, на казан днес, на 24-ти, още не може да кажа, когато правим записа. Дайте картината. Павел Митков е художника. Ето, не знам дали точно тая картина. Не е това. Не е това. Картината, то няма значение. Да. Ти казваш, че какъв е той Павел Митков, че да той да негова картина да бъде подарена на папата. Не казвам така. Казвам, че това е много известен в момента, такъв, както се казва, вървежен салонен художник. Но той е предпочитан от една част от, така да го наречем, първенюшкия елит. Той е художник, който, примерно, съм виждал негови картини в луксозните замъци на депутати от ДПС, да кажем, в петзвездни хотели на баровци с ламбургинита и прочее. Тоест, той е любимия салон на тъй наречения елит, в кавички. Има галерия на жълтите павета в София, където излага само себе си. Имало смисъл... Путин, Меркел и не знам още кой има ли... Има лошото е, че той се превръща в национален художник, едва ли, в държавен художник, което е... Ти каза, защо той не е... Примерно... Това е иронично на фона на наистина живи класици, които представят българското изкуство навсякъде по света. Светлин Русев, Енчо Пиронков, Стоян Цанев. Сега да подариш Павел Митков. Това не е просто липса на вкус. Това е липса на стил, което е още по-лошо. Не знам кой е посъветвал господин Борисов, до него все пак е великолепния Вежди Рашидов, който има вкус и не вярвам той да му е препоръчал Павел Митков. И ти като кевор, Бойко вечно невинен, обкръжението му виновно, че го подвежда. А може би Бойко харесва Павел Митков. Може така да е, да. Но в кабинета на Борисов си ходил си и ти ходя и аз. Има класици, има Майстора, има Злати Бояджиев. На този фон да преподаряваш Павел Митков е, меко казано, самоирония, липса на вкус, защото ние веднъж вече пробвахме да убием папата, сега втори път да го убием и естетически няма смисъл, като му пробутваме Павел Първият Митков. Път го убихме с яйцето. Това го казвам... Първо, естетическото убийство беше с двуметровото яйце на племени. Да. Не, аз имам предвид така. По-назад в историята. Да. И сега... Ма това е сюжет, който естетически да го наречем. Сега отиваме към повода за поканата. Присъдата срещу Борисов по делото на омерзената и отчаяна в кавички Елена Йончева е политическо, публична тайна е, че Бойко Борисов е прав, пишеш ти в един материал от скоро, който събра стотици хиляди четения. Чета, първо преди да прочета какво си писал, където ще спорим сериозно, само че да си припомним за кои думи на Бойко Борисов Елена Йончева го съди господин премиера. Аз искам да се обърна към колегите журналисти. Ще ли сте успешни журналисти, вие, ако по няколко милиона държавата ви плаща за едно интервю? Питам,
Ако за интервю държавата България през една от централите си плаща на журналистка за интервюта чужбина по няколко милиона струвайки, които даже нашето правителство беше принудено предишното да го плати. Тато и ново лице, което си позволи за ГЕРБ да каже, че краде. Ако продължи да каже още една дума, ще наруши закона и ще излезе да каже как бяхме принудени милиони да платиме за нея. С мъж премиер тогава. Ясен конфликт на интерес. От край къде? Ние не си позволяваме за тях да кажем това, което десетилетия са вършили. Как може така? Делко, добре знаеш, че Бойко Борисов излъга. Излъга в това, че държавата плаща и е плащала милиони за филмите на Елена Йончева. Това предполагам, че го признаеш. Аз не съм тук в качеството ми на адвокат на Борисов, нито съм упълномощен от ГЕРБ. Интересува ме казуса като част от по-голям контекст, както ти започна с отклонение предаването. В момента всеки съди някого. И то по един безумен член от Гражданско-процесуалния кодекс за обида, накърняване на чест, за непозволено увреждане. И какво се случва? Някакви хора, както търкат талончета, със същия плам отиват и подават жалби в съда. Водиш любовници, приятели, колеги, които удостоверяват, че си безкрайно омерзен, душевно разбит. Съда кредитира показанията на твоите близки и ти присъжда някаква глоба. Това е в момента национален спорт. Само, че девалвира правосъдието по този начин. Тук съм съгласен, защото аз съм жертва на такова правосъдие. Всички сме жертва на подобно, особено в медиите в момента. Така. Някакви хора превърнаха съда в поминък, през който източват медиите, превръщат ги в касичка. Ама тук, нали, разбираш колко е хлъзгава повърхността, защото ти, когато ти осъди Веселина Томова за това, че ти е казала, че правиш фекална журналистика и като кюфте се пържиш, значи тогава съдът е добър. Не. Пък сега е лош. Няма какво да коментирам. Не знам защо вклиняваш този сюжет, какво общо има. Вклинявам, защото веднъж нападаш и нападате съда, правите шествия, когато във ваша вреда или в твоя вреда, а когато е в... Гледай ги нещата казус по казус, случай по случай. Именно. Казус по казус. Само ти не ми отговори на въпрос. Ще признаеш, че лъже Бойко, казвайки, че държава... Не смятам, че лъже. Той казва неща, които са публична тайна. Публична тайна е, че Елена Йончева беше привилегирована и дотирана от държавата журналистка. Секунда се учита. Във времето, когато мъжът, с когото живееше, беше премиер. Така ли? Това е така. Привилегирована е да ходи където бомби хвърчат и тя не ходи по Лазурния бряг или на майната си. Нейните качества като журналист. Секунда само да кажа, какво пишеш. Нека да кажа и аз все пак. Цитирам те теб. Всъщност Борисов не казва нищо, което не е публично известно. Някой съмнява ли си, че по времето на Станиша приятелката му бе най-привилегированата тебе журналистка, че държавата я подпираше щедро, че я уреждаше командировки и интервюта по горещите точки на държавата да я урежда, но нищо не я удържа държавата. Това стана ясно по време на самото съдебно заседание. Впрочем, това не го казвам аз. Излязоха документи, по които Йончева е взимала стотици хиляди под форма на спонсорски застави и рекламно време. Знаеш добре, частни фирми с държавно участие, като Лукойл. С златна акция, молете които се. Които плащат на телевизията и тя се отплаща с рекламно време, а през продуцентската си фирма госпоя Йончева взима част от парите. Така ли? Абсолютно и не виждам нищо лошо. Бившият ти продуцент, мисля, че Методиев си казваше, излезе и разказа схемата. Манете, в схемата не е нищо лошо, когато взимаш от частни фирми. По която госпожа Йончева взимала по този начин пари. Да, така ли? Точно така. Какво се случи в съда? Съда отказа да допусне Александър Методиев като свидетел, който щеше да разкрие още по-задълбочено и детайлно схемите, по които частната фирма на Йончева е взимала от държавата пари. Отказа да признае за свидетел Георги Харизанов. Съдът. Също поискан от адвокатите на Борисов от господин Марковски. Отказа съда... Да, Георги Харизанов, свидетел на Борисов. Ами защо да не? Очевидно има какво да каже. Okay. И слуша ли го съда? Отказа да приеме като веществено доказателство съда документите, въпросните спонсорски договори от БНТ.
отказа да ги конституира като доказателство. Недялко, факт ли е, че те от време съда установили, че те от държавата не е ползвала и стотинка? В същото време в съда какво прави? Допуска всички свидетели, поискани от госпожа Йончева. И отказва свидетелите на Борисов. Отказва документите, които Борисов представя в съда. А ще стигне и по-далеч. Нали всички знаем, че Борисов все пак разполага с целия държавен ресурс, така, с цялата информация. Така. Знаем, че ако определени служби за сигурност си бяха свършили работата и може би бяха нарушили държавната тайна и класифицираната информация, резултатът от делото може би нямаше да е същия. Но Борисов и службите постъпиха, убеден съм, джентълменски към Елена Йончева и спестиха доста неща. По линия на това, което каза Борисов. Борисов каза, че правителството е плащало милиони, така, което не е верно, като лъжа и ти го знаеш. Сюжети от живота на госпожа Йончева, приключения в Сомалия и прочие. Това е съвсем друга история. Ако за освобождаването на Елена Йончева и на другата българка, хванати от сомалийски пирати, е платен голям откуп, това е съвсем друга история. Истината е, че според мен е истината по този казус не е излязла на бял свят, заради общо взето толерантността на държавата да разкрие всичко за госпожа Йончева. Тоест има много недомлъвки в този процес, които може би па на втора инстанция ще станат ясни. Нека не бързаме да казваме Борисов осъден. Борисов все още не е осъден. Така е, Борисов е осъден, или трябва да добавим осъден само на първа инстанция. Една присъда влиза в сила, когато приключи цялото многоинстационно производство. Следователно, нека не избързваме. И да, нека да не казваме съда. Има конкретен съдия. Съдия Иво Вътев. Той така е преценил. Окей. От тук нататък съдбата на делото е в ръцете на следващата инстанция. Окей. Чета ти, както Лукарски каза, че ме бил осъдил, само че не каза, че само на първа инстанция. Това е важно да се поясни. И моето дело с него осъдил. Той иска 40 хиляди лева, 3 хиляди лева сега, сега е решението на един съдия. Колко е абсурдно цялото това. А така е. И знаеш защо? Защото съм го бил нарекал, че бил дребен балкански шмекер, а той излъга Бойко Борисов в официален доклад, пращайки до Бойко. Публична личност, Елена Йончева е публична личност, тя търпи критика и коментар от журналисти. Не може да пушваш устата на журналистите с непрекъснати съдебни дела. Така ли е? Ако мен ме питаш... Това е форма на налагане на цензура също. Ако мен ме питаш, на мен ми е абсурдно делото, което води Бойко срещу Корнелия Нинова. Още по-абсурдно ми е делото, което води Корнелия Нинова срещу него. Съгласен съм с тебе. Не разбирам и двамата. Не ги разбирам. От защо е необходимо това. Чета ти само не още един твой израз от този материал. Отделно самата интерпретация на страданията на Йончева в кавички, че е била омерзена, отчаяна и се затворила в себе си, е комично бутафорна. Да, човек, който тази в кавички обида му беше нанесена миналата пролет. Аз не съм видял госпожа Йончева да е особено нещастна и клета от този факт. Тя не спира да громи модела Делян Добрев Хасково, граничната ограда на Валери Симеонов. Тя е един от стожерите на левицата, активен говорител, активен общественик, обикаля оградата, снима филми. Това не е поведение на човек, който е омерзен душевно, който се е затворил в себе си и който е отчаян. Тук съм напълно съгласен с теб, само че как можеш да не усетиш, че си вкараш автогол? Защо? Защото чета. Неверните твърдения, изречени от Нинова, ме засегнаха дълбоко, предизвиха нравствени страдания, защото накърняват честта и достоинството ми в изключителна степен. Авторитета, който съм градил дълги години, не само сред българската общественост, но и сред европейските ми партньори. Госпожа Нинова посегна на най-съкровените ми чувства на българин и християнин, засегна авторитета и на българската държава, пише Борисов. Ако това не е комично бутафорно, изречено от Бойко Борисов, съгласен съм, но това е реципрочност, това е стила на юридическия език. Това не е казано от Бойко Борисов, от неговите адвокати. Само, че в този смисъл повода за нашия разговор наистина е не конкретния случай, така, а бутафорията на целия този член от кодекса, според който можеш да съдиш човек за душевни тързания, особено публична личност. Още едно нещо. Формулировката е задължителна. Съдията, читейсковата молба не се задълбочава, не се изискват специализирани психиатрични или медицински експертизи. Кредитират се само показанията на някакви кошаревски свидетели, които са обикновено близки, роднини, съпруги, колеги, любовници. Да. Затова говорим, това е най-съща формулировка, която се щампова във всяка жалба и обикновено съда присъжда част от поисканата щета. Винаги. Така.
това, което гледахме е само първата част от интервюто с Недялко Недялков. В следващия петък ще ви представим втората част, която е не по-малко драматична и интересна. Там ще става дума за неговите милиони, които той изтегли от КТБ малко преди затварянето на банката. Кой му е казал, как е станало. Ще сговорим за натиск, ще говорим за това как са принудени тогавашните купувачи на труд и на 24 часа и България днес, Огнян Донев и Любо Пъпката, както някои цинично го наричат. Въобще сумата и неща, които има да сподели Недялко Недялков. Уважаеми зрители, в края на предаването ще завършим само с анонс, едно начало, една печална история за един чужденец, чужд инвеститор, който живее повече от 20 години в България, развива най-различни бизнеси, но не щеш ли през 2012 година се среща с така предприемчиви българи, става дума за Радост Драганова и с нейните роднини. Тогава те учредяват едно съвместно дружество. От него се иска да финансира един общ проект за соларна инсталация край Брезник с 800 000 евро. Той финансира с тези свои собствени пари. Взима от банка Переос кредит на обща сума 3 милиона евро. Бизнесът започва да действа по 700 000 лева на година. Е чистата печалба от тази соларна инсталация, но в един прекрасен момент, когато на 19.08.2016 година, си раз 4 години по-късно, изведнъж господин Харис Тунтурис, това е кипърския инвеститор, разбира, че той вече е никой в съвместната им фирма и че новият собственик на фирмата е вече самата Радост Драганова, тъй като до тогава като формален собственик е била нейната майка, или по-скоро като формален съсобственик заедно с Харис е нейната майка. Сега вече Радост влиза в бизнес владенията си. Вярно ли е, че това, което казах току-що, че сте дал собствени средства 800 000 евро? Разбира се, се с трансфер от банка дадох 800 000 за изграждане на централата. И разбирам, че изградили сте обща фирма и сте теглили край 3 милиона евро. 3 милиона евро от банка Бириос. След което 4 години бизнеса процъфтява. Бизнеса вървеше много добре до август 2016 година, когато аз научих от банков служител, че аз вече не съм нито съдружник, нито управител. Фактически, вярно ли, че по 700 000 лева на година е била чиста печалба? 700 000 евро. Евро? Евро, да. Чиста печалба на година? 700 000 евро бяха доходи от фотоволтейк. А печалбата? Печалбата бяха между 500 и 600 000 евро. Значи по милион на година? Разбира се. И в момента, когато майче е почти изплатен кредита? Почти изплатен кредита, вече аз бях отстранен и от управител, и от собственик. Вие ставате сътрудник с майката на Радост Драганова и с мъжа на нейната сестра. Точно така. След което, като ви отстраняват, Радост Драганова си влиза в владение. Защо тя не поиска да... Защото преди беше държавен служител и нямаше право да участва в фирмата. И какво как разбрахте от как така банков служител ви каза, че сте... Той ми се обажда, аз бях в Кипър тогава, на почивка, и ми каза, господин Кундурис, вие защо продължавате да подписвате платежни, след като вие не сте управител и собственик на тая фирма? Значи те правят общо събрание и изключват ви от фирмата, само че ви дават фиктивни платежи да подписват. Да, дори от банката, служителка на банката, ме остави да мисля, че съм управител. Освен това, Венци Коцев на седми месец... Това е мъжа на сестрата на... Точно така. Праща ми аз да го упълномощя за нещо друго, след като бях отстранен от фирмата. И продължава заблудата. А те си трябва умишлено. Точно така. Става вписване на новото ръководство? Става вписване и аз не разбрах как стана вписването, след като закона в България и след като аз се посъветвах и с голям адвокат, господин Герджиков става въпрос. Има, четох неговото пространно мнение, което каза, че това е незаконно и не може по този начин. Абсолютно. Да се отстранява съдружник. Съдружник се отстранява само с писмено, че не искаш да си съдружник и не искаш да си управител. Аз се отстраних, не разбрах
Даже и аз как стана това нещо. Сега правим само едно въведение по темата. На всичкото отгоре, след като почвате да си търсите правата, при мен се е такова, ти сте от документи, които са кореспонденция между съдебни органи, агенция по вписвания, инспекторат на Висшия съдебен съвет, Софийски градски съд и какво ли не. Вярно ли, че са ви там пред ваши наематели са казали, че занимавате с правят проверка, обиск, че занимавате с търговина с наркотици? След като станало това нещо, имах натиск от перво. Дойдоха в стария ми офис, защото аз вече го дадох под наем, 4 служители на ГДПОП и те се казали, търсиме господин Харис Кондурис за проституция, оружие и наркотици. Аз в живота ми даже не видях как прилежат наркотиците. А след това разбрах, че де самостоятелно дойдох. Самостоятелно са дойдох? Да, то е приключено вече. А след това имах данъчна проверка за 5 години назад. Мина, почва втора от град Перник, където и Венци Коцев е от Перник. Правят ми втора проверка и след като показвах, че аз се осигурявам и плащам данъци да има в Кипър, почват да ми връчват данъча ревизия за 2011-2018 година, където вашия закон казва, че само 5 години назад имат право. Да разбирам, че почват да ви тормозят с проверки, само и само да си откажете от съдебната битка за... Не съм сигурен кой го прави това, обаче не случайно да ми се случва след това. И аз оставам един въпрос, кой го прави това нещо? Не, случайно ли е да се случат всички тия неща, след като се случи това нещо? И, уважаеми зрители, само да обявя. Обявяваме сега началото на темата. В следващото предаване, очаквайте, имаме сериозно основание да се съмняваме в недотам коректните действия на един нотариус, който е изповядал сделката. Той където каза, че дойде да ме призова, писмено в полиция, в дирекция полиция, каза, отидох, не ко намерих и тръгнах. Аз знам, че по вашия закон трябва да ми залеби извън офиса, че ме търси за какво нещо. Явно не искаше да ме намери. Така, всички подробности по прелеопитния случай, включително и ми оговорка с шефката на агенция по писане, защото такава е ситуацията, че с един такъв гимнастик нотариус, плюс някой не съвсем така служители в агенцията по списаните, всичко могат да ти откраднат бизнес, както случая за милиони. Плюс, какво говорих с Радост Драганова, прелюбопитни неща, оставаме за следващото предаване, защото има много неща, които има да се кажат. Така че, господин Кондурис, добре дошъл следващия петък. Благодаря. Да продължим с темата. Там разбрах, че в една голяма телевизия, в едно голямо предаване са ви отказали да са обещали са ви, пък се отказали. Да, в началото ми казаха, ще направим предаване, до след това по някой факт отказаха да направят програмата. Нищо, ние не отказваме, така че очаквайте следващия петък, уважаеми зрители, продължение и по тази тема, както и пловдивската тема, огромни, невероятни неща. Недялко Недялков с втората част от неговото интервю, същия този шеф и собственик на агенция ПИК, нещата са смайващи.